Ah, e super, ja mi lajsim. I spesa sme live od izvesno vreme, ono nadjavam se publik da ocenjava malo tu, izčakva, ne? Dobre, здравейте на всички, много се радвам, че днеска петък вечер предпочетвам се сте тук, вместо да подгрявате стабилно за студентски град или за PM или за Bedroom, или където било. Искрено се надявам да бъде един интересен семинар. Когато си говорим с екипа на Software & Digital каква презентация направим, обсъдихме, че може би е много интересно да споменем всъщност как се прави дигитален маркетинг от лично лице, от частно лице, такъв като съм аз и както развиваме агенцията, защото общо ето всички говорим и клиент, като служиме с международни компании, като Hyundai, като Brahmat, Goodyear и така нататък. И нали, винаги говорейки за дигитален маркетинг, за брандове, големи компании, много по-различно, колкото говорим за SMB сектор. Аз вярвам, че тук в България SMB сектор е изключително small and medium business. Ще говоря с много жаргон, ако не разбирате, питайте. И доста бързо ще говоря, защото искам да ви споделя много неща. Така че също така ще радвам да си записвате, защото вярвам, че записването е много важно нещо. Не се доверявайте само на главата, доверете си на това, което пише. Така че ще говоря за всъщност фирмен маркетинг на средна компания за българските размери и за това как всеки един от вас може да развие и себе си, и компанията си. Само да попитам за аудиторията, така да направим една прелюдия. Колко от вас са собственици на компании? Окей. Колко от вас са на маркетинг позиции, PR позиции? Добре, и колко от вас са студенти? Всички, да, цял живот. Добре, супер. Окей, ще гледам да бъда за всеки един нещо да кажа, така че наистина да има добавена стойност. Оценявам наистина това, че сте тук. Това, което ще видим днеска, ще видите доста от нещата за компанията, която представлявам. Не е нарочно тук, за да ви маркетирам, да се продаваме като агенция, а просто защото примерите са реални. Това ще говоря за примери от първо лице. Така че ще споделя наистина над 21, даже са повече практики, които ние сме използвали за последните 7 години, които са донесли на агенцията awareness, позициониране, разпознаваемост, top of mind, което е много важно, особено в днешния свят. В свят, който супер за бъдем ежедневие. Имаме толкова много информация, че customer loyalty почти го няма. С много наши клиенти си говорим за customer loyalty, за такива, които са на щандовете в ритейла, на регала. FMCG компания работи на много, те имат голям проблем с loyalty на consumer-а и неговия retention. Тоест, защо? Защото той отива на рафта, отива да си купува някакъв продукт и какво се случва? Поглежда зехтин, който харесва, но поглежда на него още 4 зехтина, които са създавали отстъпки, един от отстъпки и така нататък. И какво става? Той може да е лоял на този бранд, ще си купи другия продукт, който е с 1-2 лева отстъпка. Имате да преди, че до 90 лева мога да се спести, има проучване на месец, ако си купуват отстъпки. И защо не всички правят дискаунти. Така че, проблема с лоялтито е много голямо, но се надявам наистина от тази презентация да ви бъде така интересна и полезна. Много примери, ще се опитам да засегна различни теми и наистина се надявам да ви бъде интересна. Ще се радвам да задавате въпроси. Много обичам въпросите. Ако нещо ви ясно питайте и в нашата компания така правиме, питаме, постоянно ще ви помисля, че комуникацията е в основата на всичко, което комуникацията ни помага да изградим един сериозен релейшншип с един компонента. Ще се спомена и за релейшншип, който вярвам, че е много важна част от днешния свят. Така че започваме, само че преди да започнем, последно, тъй като напоследък доста изпълнявам философията за all-in, да си вътре във всичко, през цялото време, когато го правиш, си супер фокусиран и тогава нещата се случват. Тъй като вие днес сте покушени да бъдете тук, да приемем, че сте all-in, нали така, кой от вас е all-in, днеска на тази вече да научи нещо ново. Супер, окей. Тогава вземете това, което ще ви е интересно, някои неща мога да ви видите, вторите интересни. Слушайте, записвайте си, ако има нещо, питайте, наистина ще трябва да стане дискусия. Някъде към час и половина ще бъде всичко, така че мисля, че ще успеем и после за въпроси. Окей, започваме. За да може все пак, за да стигнем до същината, трябва да ви скажа малко повече и за мене, за да разберете за какво става въпрос. 36 години съм от София, често казвам, че от крайните квартали. Женен с две деца, щастливо женен с две деца, мисля, че децата определено променят човека и колкото по-рано си направите деца, защото днеска тренда тия години е към 30 годишни, нали към 30 години човек почва да прави деца, мисля, че по-рано е по-интересно, защото това ви дава много огромна стабилност, така че препоръчвам да правите деца.
Et si vous aussi un pitié de faire du côté. Естествено, всеко нещо те ограничава, всеки решит те ограничава. Ако аз имам решит тебе, аз също съм учен, защото трябва все пак да ти дали, да отговоря на това, които са нуждите и нашата комуникация. Но за децата мога само да кажа, че това е мотивацията, която обясня. Колко да си имам деца? Значи, най-добро за всички други. Успех, както Чичо ми казва, когато си роди първото дете, фащаш една гума и си триеш живота. Една бяла. Разказвай, сетни се променят нещата. Така. Израсли във времена в демокрацията, на 36 години, както казах, нали, ходихме по парламентите, чупихме, бехме първи. Също според мен това бяха най-интересните времена и в момента пък има още следващи, защото все пак ние сме второто поколение предприемачи в България. Първото поколение се нарва 6-0 до 7-5 са първото поколение предприемачи в България, че когато е било популизъм преди това, нали, по-възрастни хора. Но повярвайте ми, голям бизнес в момента в България се управлява от хора между 60 и 75 години. Аз съм в следващата 75 до 85, това е следващото проблем, което ние идваме, т.е. вие, който е след 90-ти набор, вече нали се прави сметката. Но това, което искам да кажа, че времената бяха много интересни и всъщност ни карах постоянно да ходим на чужбина. Нали, бяхме първото поколение, което ходете на чужбина, нали, някакво правите тук. Аз обиколих доста държави, Белгия, Холандия, Испания, Канарските острови, така да пък стаж, поминете и вивици, ножове, готвене за други хора и какво ли още не. Безценен стаж. Даже горещо препоръчвам на всеки един да ходи да ви кара чужбина. Вижте, това е един от ключовите елементи, които мене ме образовал и ме е изградил. И смятам, че ако си стоиме вкъщи само в България, пропускаме огромни възможности. Трябва да гледаме в чужбина и естествено, който има желание да се върне да прави, казвам ви тук, както Google наричате, Promotion Strategy. Тоест, от това Promotion Strategy има необятни възможности, особено в IT сектора и дигиталния маркетинг. Разбира се, през цялото време бях в търсене и все още съм, то там мисля, че никой няма спрех, в търсене на себе си. И постоянно аз доста философски гледам на нещата, така позитивно настроен съм, но опитвам се да намеря и да създам най-добрия майндсет за мен самия. Майндсет, който ще ми помогне да стана още по-добър във всичките основни четири направления. От физическо, от интелектуално, емоционално и духовно състояние. И вярвам, че това търсене продължава, но с времето мога да кажа, че става по-лесно и по-лесно. С годините се трупа опит, и най-вече житейски опит. И мисля, че не трябва да се възползваме от това нещо. От всеки опит, всяка грешка, които правим, ще разкажа доста неща, които от нещата, които ще видите. Ще има много, които вече не правим, защото някакъв сме пусати грешки. Ще споделя всичко с вас. И всъщност, как създавах Interactive Share, как се случиха нещата, които ми, благодаря на които съм тук пред вас за собствения опит, 10 години по-късно. Има една история, която на всички разправим, тя наистина е същината на това, което се случи преди повече от 10 години. Точно се чувах на къде да поема живота си и почетах една статия, в която имаше изследвания текст. Събудих се сутринта към 12. С гледка към вилата на втория етаж на морето. Следвах да си пусна кафе. И докато чакам кафето, си отворих лаптоп, да видя колко пари си ги изкарал да спа. И си казах, Мартине, е това за тебе. Да правиш преди да спиш. По-хубаво нещо мога да има това. Нали? Времето да работи за тебе, дори да го спиш. Мога да кажа, че 10 години по-късно го правиме. Гледам си сутрин PayPal акаунта, приходите, които продаваме от стоки в интернет, освен нещата, които правим с агенция, продаваме стоки в интернет и първо почваме да работим с собствени продукти. Има и приятели тук с нов опит, които ни вдъхновяват, така че и за това ще говорим какви са възможностите в дигиталната среда. Така че мен това ме запали. След това почнах да работя в различни фирми, докато накрая преминах в рекламния бизнес, където работих за различни рекламни агенции, най-големите международни такива, българските им офиси. Купници се работих в CyberMark, дигиталната агенция, по това време беше първата така, преди 8-9 години. С изключителен лидер, който ми изключително много неща ме научи. След това бях в Euro, RSG, MPG, не знам дали някой от вас, медийната агенция, сега е Havas. И след това бях в Ogilvy, в рекламна агенция Ogilvy, един от най-големите компании в света, в рекламния бранш. Там бях в медийната агенция Mindshare. И още на втория бизнес, на втората фирма, с която работех, исках да направя дигитална агенция. Още тогава видях дупката между офлайн и онлайн. Исках среща с управителите, управителите не искаха среща с мен. Не знам как си го представя за това, имам и колежки тук. Представете си, нали, в една компания 3-4 човека и си чили с управител и той не иска да ми направи среща, но предложи бизнес план с предложение. 4 пъти ми отказаха на една така причина, предположение, че носех големи обороти,
Как? Да, като за моя е най-голямо удоволствие, те не искаха да изправят късмет. Исках среща, затова съм тук. И когато всъщност създавах агенцията, аз имах много ясен план какво искам да направя. И вярвам, че това беше едно от нещата, които ми помогнаха най-много. По-нататък имаме слайдсата с план, цели и стратегии, ще споменим за него, защото вярвам, че човек ако няма план, никъде няма да дадете един кораб, ако няма дестинация, никъде няма да пристигне. Няма destination. И само ще се лута. Така че това е изключително важно. Да имате план, който искате да направите, ако не знаете, седнете, пишете, докато го намерите. Не става за два дена, това е повече от ясно. Окей. Продължаваме. Стига да сработиме. Така. Изкуството на модерния маркетинг. Когато аз започнах преди 10 години да се занимавам с диджитал маркетинг, тогава и до няколко години доминираше телевизията. Той и още доминира. Разбирането, принта, аутдора, радио и така нататък. И вече 10 години чакаме интернет да избухне. Аз мисля, че най-много да вече избухне, нямам телефон в себе си, ще говоря чрез мобилния телефон, защото това направи революция. И не само дигиталния маркетинг, това направи революция, въобще с бизнеса като цяло. В момента, представете си, ти имаш един магазин, в или 5 магазина в София, правиш един онлайн магазин и си вече в цялата страна. Правиш международен онлайн магазин и вече продаваш целия свят. Изведнъж вече sky is the limit. Аз силно вярвам, че тази държава трябва да се развива дигитално. За целия свят познавам много хора, които си имат собствени продукти и се стартирали от нищото и продават в Amazon и правят луди пари или продават други канали. Така че модерният маркетинг вече е много по-различен от маркетинга, който беше преди 10 години. И в същото време рекламните агенции и медийните агенции, които управляват парите, те управляват парите, медийните агенции управляват волюма, там са големите бюджети, байнга на телевизия, това са милиони, както на интернет, всички канали. И рекламните агенции, които мислят креатива, посланията с диджитал. И за всички други канали, разбира се. Все още вярвам обаче, че има голяма разлика между майндсета на едните и майндсета на другите. Виждам колеги от рекламни агенти, които все още мислят олдскул начина, все още мислят на масовата рекламни кампании, broadcast, рекламата, която е, нали, прекъсва. И всъщност хората, между другото, не се дразнат от рекламата. Хората се дразнат от нерелевантната реклама. И точно интернет тук дава тази добавка стойност. Но мислейки в тази насока, работейки с рекламни агенти в този бранш, видях всъщност, че рекламният бранш цяло говори за креатив, не толкова за перформанс. И лично аз вярвам, че маркетинга трябва да работи изключително с трейдинг, с търговския департамент и с селс ориентирани. Всички кампании, особено за SMB сектора, нали? Тук надали от Coca-Cola някои или от някои големи компании, тия пичове спебват милиони, за тези 20-30-50 хиляди, нищо не са кам, вие харчо съм при, е така иде, той се обажда по телефон, те префират. Тук има една компания, дай да пусме една компания, колко 40 хиляди, няма проблем. Нали? Докато компании като нас, ние имаме нужда от някакъв смарт маркетинг. Със собствени средства, изключително рентабилен да бъде, защото не може да инвестираме 100 хиляди и ще не се получи. Всички техники, които ще спомена тук, са такива. Това нещо, което сме правили ние. Почти без пари правим маркетинг, awareness на това, което сме ние и това, което правим. Като модерният маркетинг е микс между онлайн и офлайн. Така наречен Omnichannel. Да, колко от вас са чували за Omnichannel? Абревиатурата и въобще е означаването. Omnichannel означава във всеки един момент да го имаш човека офлайн, онлайн. Преди го имаше разликата и много често се правиха, нали, винаги го имаше интернет. Сега интернет е по дефолт. Другите канали ги има чат-пат. И в същото време над 240 пъти човек си пипа телефон на ден. Колко пъти според вас вие си пипате телефона да проверявате? Над 100? Колко хора от вас над 100 пъти си пипа телефона? Надявам само телефона пипате, може би. Но каква е идеята? Идеята е, че хората сме нон-стоп ту в реално. Вече в момента най-новите технологии в дигиталния маркетинг позволяват cross-channel targeting, т.е. той ти подава, това беше ти при малко на топа, сега си ти на телефона, след това ти отиваш вече в чатите го има, ти отиваш, а това си ти на телевизора, аха, out of home, digital signage, гледаш билборд, той ти показва на теб някакви неща, излизаш от спирката на рейса и това, което видиш специално за теб. Това е рекламата в днешно време и ние трябва да се възползваме от това нещо, не трябва да бягаме. Много често хората казват, интернет маркетинга ще промени, ще там е ботове, нинджи, VR и така нататък. И всичко това е факт, рано късно ще се стане. Аз не казвам кое е добро и лошо, аз винаги мисля от позицията как да се възползваме. Нали? Повярвайте, това е правилният майндсет. Нали? И аз мога да се плакам България колко е зле, вижки са тук зле, тук тупка, тук това, обаче не го правя, защото не ми носа негативизъм и нищо не променя. Предпочитам да имам майндсет, който
който ми позволява да променя най-вече себе си и така променям средата около нас. С това, което правя в момента, Еди и Бит, това променя средата около нас. Не чакам. Джеф Кенеди казал, отдавна, не питай какво може да направи държавата за теб, кажи ти какво може да направи за нея. Така че, поделя марки се променя и много интересно, вече каналите, инструментите, които дигиталния маркетинг кара в цялата, целия микс от маркетинг елементи, са в пъти повече, отколкото само офлайн. Само ще ви кажа, една малка част сме дали от, от Facebook страница, YouTube канал, Facebook реклами, уебсайт, Instagram и така. Това е една малка част, която правим кампания за клиент, наш, който използва дигиталния микс. В същото време той използва всички други офлайн елементи. Значи това с телевизия, радио, преси. Изведнъж маркетинг миксът стана. Ако преди имаше медиаплан, защото аз съм правил и медиаплан за телевизия, радио и преса, или имаше по някакъв нали, телевизия, радио и преса, само интернет в момента се е такъв лист. Не само нашите медиапланове, правим се списък от нещата, нали могат, ще видите всички, ще мине покрай тях, колко много елемента има маркетинг. И няма как да не се променя, няма как да не се променя мисленето. И нашата роля е такава, на дигиталната агенция, на дигиталните експерти да променят мисленето. Много често казвам, че ние сме моста между офлайн и онлайн. Ние отиваме при бизнеса и нали, нашата цел е да променим неговия, да трансформираме неговия бизнес в дигитален такъв. Казвам, идват клиенти големи TV спендери, защото това не е фокус на нас, само TV рекомендатели, да им помогнем да настигат големи рич и фреквенси и да продават в интернет. Те имат голям проблем с това, че те не могат да мислят диджитал. Той вика, окей, дай пуснем кампания. Това не е окей, пускаме кампания за бързи кредити и се обаждат 3 дена по-късно, се обаждат на човека. Три дена по-късно, скандален случай имахме с един клиент. И се оказва, че всъщност вътре в структурата на компанията, като дойде онлайн заявката, с накрая дали някой ги гледа и казва, това е за човека във Варна, знаеш кой ще му плати пуснем. Он е във Варна, следващия някой чете го гледа и казва, това е за мен, това е за някакъв квартал във Варна. Знаеш кой ще му пусне Иван, който е в квартала във Варна и на третия ден викам на хора, как така, ти гледам бързи кредити онлайн. Представете си, променихме кол-център в офиса на клиента, контролира всичко, извън вълна рейта се вдигна. Тоест ние помагаме да се трансформира. И новата трансформация, която повечето компании казва ви, ако някой ще се занимава 90 милиарда на година, мисля, че е потенциал в момента за това е CRM и Data Marketing. Огромен казус е, който това се насочи, гарантираме, че ще кара много ли пари срещу години. В момента има голям гап в CRM частта в България. Има и ERP-та, има компании, които са писали софтуери, те са супер несвързани с интернет. А CRM-ите, които се използват, са още по-зле. Ние не можем да експортваме отново данните, не можем да сегментираме, не можем да използваме право датата. Да? CRM може ли да поясни? Customer Relationship Management платформа. Това е всичко, което е за клиенти, цялата дата, лоялти карти, кога е купил, какво е купил и така нататък. Веднага ви давам пример за хипотетично 2017-та случка. Кола, върви по околовръстното, мъжът кара, не си гледа в телефона, нали? Жената си гледа в телефона, минава по кръсто, минава по крикия, тя трябва в Facebook или някой интернет сайт, и той се появява банър. Скролва, появява се банър, здравей Ивана. Ела, ети 20% IKEA, сега си купиш детски продукти, защото знам, че те гледали. Е, това е CRM, това е динамичен маркетинг, данни, които влезе директно от базата данни. Това нещо липсва на пазара, казвам и в момента, си бяхме обучени миналата седмица на Salesforce, най-големия CRM в света, те купиха Crux, между другото, тук малко технически неща, DMP, някой знае какво е DMP. Data Management Platform, такива компания, само за 500 милиона купиха. Salesforce, най-големия CRM в света, купиха Data Management Platform, която калеква тази дата на юзера и после я сегментира на база желание на потребител, на рекомендател. И от тук сете вие мога да правите всеки сегменти. Нали, знаете трите основни сегмента, които се правят при ретаргетинг? Това са visitors на сайта, общо, който е посетил сайта. Вторите са тези, които са добавили нещо в кошницата, но не са купили нищо. Потенциални клиенти, значи още малко им остава. И тези, които са конвертнали. От тук се тези различни рекламни послания, може да правиш само на тях. Естествено, тук ти трябва дата, за да мога да скемаш само някой, имаш 500 кукита, не е сериозно. Но това, което искам да кажа, че канали са изключително много и говоряки към малкия и среден бизнес, това, което е изключително важно да се знае, че вече ние минаваме на едно ниво личностен маркетинг, личност равно на маркетинг. Лата Рангвин, колко от вас знаят за него? Всички. Това е прекрасен случай за модерен личностен маркетинг. Аз казвам, че всеки един от нас е посланник на компанията си.
Аз съм такъв още по Day One, даже много често си предикам, аз говоря много, че винаги в много съм число. Не мога, трудно ми е да кажа, имам екип, не съм сам, нали? Никой не мога да каже, аз съм сам. Аз имам с екип, специално работиме. В днешно време големи компании, които познавам, представляват себе си и развиват компанията. И затова вярвам, че трябва да го разберете, ако ще развивате компанията на middle management и искате да растете на висок менеджмент, вие самите трябва да сте личност, защото личността промотира себе си. Но стоп, аз навсекъде говоря за себе си, говоря за нещата, които правя, всички където отиват, бързо разбираме, естествено отивам и създавам контакти. Аз се промотирам всеки един момент. Вече го правя по дефолт, даже не ми прави впечатление. И винаги съм го правил. Защо? Защото ти като си личност, като си all in, то ти личи. Колко такива хора сте забелязали? Има такива хора. Като го виж, ти знаеш какво прави този човек. Той знаеш кой е и за какво става. Ти имаш доверие, защото той е личност. И личността промотира себе си. И това, което аз стоя през годините, мога да кажа, че в началото го правих абсолютно. Защото смятах, че нали, даваме добавена стойност, ние даваме добавена стойност с всички неща, които ще ви разкажа, но в следващия момент разбрах, че работи. И когато разбрах, че работи, тогава си увеличих усилията и започнах да го експлоатирам. И не мисля, че има нищо лошо с това. Пак въпросът е да се възползваме от ситуацията. Естествено, нека хората да говорят за вас, нека да чуят за вас. По-добре, трябва да разберете някой, какво казва нашите клиенти за дигиталния маркетинг, много интересно. Винаги работим с бюджети за реклама. Много е лесно бюджети за реклама. Имаш пари, има реклама, има трафик, хората знаят. Няма пари, няма реклама, хората не те знаят. Но има един фактор, който трябва да бъдете. С вас, без вас, с реклама, без реклама, хората говорят за вас. Социалните медии са най-добре пример. По-добре да управляват това нещо, да го контролирате, да го пусвате в насоката, която искате. Пак казвам, трябва да се възползваме от това нещо. Когато хората говорят за вас, най-малко дори негативно случва се, има и такива моменти, пак говорят за вас. Нали, знаете, че много често казват, ако никой не говори за мен и за моят продукт, аз смятам да нещо не правя като хората. Значи, защото никой не говори, никой не му пука за този продукт, значи може би не е добър. Нали, и затова е важно да създавате този всички тези неща, които споменават, всички тези практики, те говорят маркетинг, какво е? Да говорите за себе си, да промотирате продуктите си, да представите лицата на компанията, предимства, доволни клиенти и така нататък. Така че, ще дам доста примери как могат да говорят и добри и в лошия смисъл, така че трябва да разберете важно това нещо. Аз много често смятам, че един от най-важните умения, не защото не може да говорите селси маркетинг, са селси маркетинг. Много хора са много добри дизайнери, програмисти, какво ли не, но много малко хора успяват да продават и да се маркетират себе си и компанията си. Ако имате това умение и го изградите, това е умение, това не е талант. Ще ви споделя после и за майндсета. Това не е талант, това са умения, които се градат. Ако го развиете това умение, вие можете да продавате всичко. Аз даже много често, като ходя при клиенти, ако ще имаме някаква идея, веднага естествено я продавам, после ще се правим по някакъв начин, ще намерим, нали? Все пак имаме някакво... Като си лично си имаш самочувствие и си сигурен, че нещата се случат. И тук вече, преди да започнем нали, вече конкретно с успешните практики, отново ще ви задам въпроса. Давате ли всичко от себе си? All in с това, което правите. Всеки ден го говоря на моя екип. Всеки ден вече им чуш, че ти като от. Нали, фокусирай си. Знаеш ли какво правиш? Там ли си? Нали, той е роден. Focus, goal, energy, flow. И не знам дали сте имали усещането, когато търсихме това снимка, сложим на този слайд. Само го виж, той подскача човек. Той е толкова all-in, толкова е all-in, че нещата му се случат във всичките направления. Не знам, има ли се такова усещане, дали че се граундинг, психологията, когато си стъпил здраво на земята и много добре знаеш кой си, какво се случва, къде ти е пътя. Има ли някой от вас такова усещане? Това е self-awareness, изключително силен елемент. Искам и се по-често да го имаме това нещо, защото това ти дава мега confident. Нещата се случват наистина много лесно. Когато си много фокусиран и си all-in, гарантирам ви, ако дори работя с визуализация, веднага колко от вас работя с визуализиране. Всеки човек има, аз много работя с това нещо и кои съм подобрал, че работи за мене и си отделя време да си визуализирам. Как сега ще се представя на семинара, как ще ходя така при вас, как ще ми коса някакво души. Това съм си го преговорил вече и съм си го направил. Защо? Защото смятам, че всичко първо се създава в главата и после вече го реализирам. Ама ако не сте си го създали в главата, няма да се случи, няма да имате такъв контрол. Така че, all-in сте, мислете си го всеки ден това нещо. Аз когато направих бизнес пред 4 години, дори не ходих и на почивка. Нямах
Нямах ни даже къде ми каза море на петък. Ние викам, я, но то ми имаше море, аз бях забрал толкова, бях хомовин. Нещата ти въобще не бях уморен, нужда почивка, разбира се, трябва да има и почивка задължително. Започвам вече с елементите на и успешните практики, които ние сме използвали. Всичките примери са горе-долу структурирани в годините, така че да може да видите последните 7 години какво сме направили. Най-важното, което стартирахме и ви го препоръчвам горещо, е блога. Блога е абсолютно безплатен инструмент. Всичките инструменти, които ви покажа, са безплатни, но отнемат време. Усилия, ще поговорим и за тях по-нататък. Блога, който направихме, беше свързан с дигиталния маркетинг. Когато направих блога, нямаше нищо, никакви теми, никакви блогове, никакви други статии на български език. Всичко беше на английски. Направих още преди да направя агенция. Той се казва Interactive Share блога, той е преминал в агенция. Тук сме споделяли какви ли не неща. Блога на вашия бранд, на вашата компания, това е лицето, това е сърцето на фирмата. Вие може да покажете всичко. Може да си покажете нови колеги, стажански програми, нови проучвания, нови проекти, нови позиции, всякакви неща може да ги използвате. Блога, горещо ви го препоръчвам. Влизам на компании, блога трябва да е видим още в началото на сайта, особено за сервис компании. Нали, освен услугите трябва да имат. Това е лицето на компанията, ние много го използваме през годините. Може да имате блог на всичко. Кажете някой бизнес да помислим. Дайте да брейнсторваме за почта точка. Кажете някой бизнес. Спортни стоки. Блог за спортни стоки. Супер добър пример. Веднага давам от Google. Бяхме на обучение в Лондон, където говориха за Nike Runners. Споменаха, нали, бъдещето вече не е толкова от така disruptive advertising към native advertising. Създаване на съдържание, което отнема пари на ресурсите, първо ни образуваме нашите клиенти, че трябва да инвестира в това нещо. Nike какво правят? За дадена кампания, да дава маратон в Лондон дадена годишна, не са директно рекламирали. Не са правили ретаргетинг, като гледаш да си гледаш някъде, после той може навсякъде с тия същите маратонки за 22 долара или 22 долара или така. Какво правят? Работят с блогъри, собствен контент, продуцират всичко свързано с маратона. Колко яко да тичиш, как хора се, нали, се запознаваш, как си проследяваш всички, нали, всички неща, жизнени хронити и така нататък. Създават контента около нуждата и след това накрая ти вече, когато тръгнеш, кажеш, знаеш, какво тичам. Ти си купуваш Nike, защото навсякъде е инкорпорирано, много елегантно. Това е контента, това позволяват и блоговете да ги използвате за вашите цели. Горещо ви го препоръчвам, правете го, това е безплатно. Ако имате хора, които пък ако се абонирате, нали, знаете там по-топчета на сайта, тръгваш си напускаш сайта, виждам ли си какво това вече? Тръгваш да напускаш сайта, нагоре, във това и ти излиде по-топ. Супер кул. Не, имам предвид моя ядра, защо повярвате и събирате база данни, ще говоря после за имейл маркетинг. Така, неофициални срещи на интернет бранш. Това е много интересно. Още преди да направим агенцията, почнах да правя срещи на интернет бранш. Нямаше никакви организации браншови по това време. Видим колко е яко, ние сме бехме 3-4 човека 50, колко е яко ние да се виждаме и, нали, да се събираме си говорим за интернет маркетинг. 5 години подред ги правихме. Сега вече ходят на 300 души, гледах по 50-60 души. Хората го чакаха. Има, ако гледате на блога, моля верите списък с такива снимки, съм тагвал всеки един човек, кога нямаш тагове, просто пишеш отдолу, еди кой си от еди коя компания. Това беше първият тагинг. Но, давам пример, ако ви имат някакъв друг бизнес, някакъв друг бранш, поканете ви, тук веднага давам една горе плюсове. Първо, всички от бранша ще знаят кой си вие. Ако аз не мога работя с някой, ще поръчам някой, който познавам. Ще питам, окей, не мога работя с мен, ще ти поръчам някой. Второ, държите конкурентите си, нали, близко, как се казва, и знаете, нали, връжда си, подържи още по-близко. Така. Трето, рекрутмент. Контактуват с хора, всичко се върти. Днес е при вас, другия при другия. И естествено, уверен, всеки споделя, особено в днешно време, евент, събития, парти, награди, всички споделят. Използват това, безплатно. Всеки си плащаше кубертата. Просто мястото беше Interactive Share, шерване, Skype с разни хора, защото тогава ще нямаше Facebook. Може да правите срещи на бранша, срещи на... Дайте пример. Хранителна добавка. Правим семинар, нали, тук семинарите после ще стигаме, но правим среща на колегите, да се познаваме, да се видиме, нали, да поговориме. После блога ще пишете снимки, завързвате контакти. Много е важен relationship, ще говорим много за relationship и свързване, контакти и така нататък. Така че смятам, че това е много, много важно. Въпрос. Да. Няма бранш. Някаква категория трябва да има. Да, конкретизираме ивент, защото да. Няма бранш. Е, как?
Има, има за сива награди, ще говори за награди. Ще говори за браншови награди и организации. Ами има браншови организации, имате си срещи. То не е формално, нали? Колко това дана за SEO среща не е формално. Има правят с такива срещи на SEO експерти. Дори там, ако там се замислим, имате идея за бизнес и ви трябват хора, къде ще отидете? Контакти да правите, тия бизнес срещи. На такива срещи. Въпрос имаше? Аз само да ви кажа, че браншово event management се нарича логистика. Как? Логистика. Зависи коя част, може да е кетеринг, може да е, той е доста обширен. Event management е звукови неща, аз ги мога да голяме. Има, повярвайте ми, раздават награди за събития, за организация и така нататък. Мога да дам много примери за подобни неща. Смятам, че това определено ни е помогнало на нас още в началото. Уебсайта, връщаме се на всичко това. Това е всичко, което ще ви дадам част, е on-channel. Чували сте за earn, paid и on-channels, media, както ви речете. Чували сте тази така теория? Earn, on и paid media. On-media, какво е вашата площадка? Уебсайта, всичко, което вие си го държите, вие го контролирате. Earn, какво е Facebook, всичко това, за което говорят? Канали, YouTube, така. Paid media, това, което плащате. Всички тия канали, насоки вие можете да участвате, като имате предвид, че Facebook вече примерно той е в трите. И там хем си имаш ООН, имаш Facebook страница, имаш рекламата, имаш си и ЪРНА. Така че проекти, това което правим и ние, гордеме с нашата работа и я показвам. Тръбиме за нея. В една от други канали, които ви споменам. Използвайте го това нещо. Отивам на адски много веб фирми за веб дизайн студио и дали знаете. Обощара винаги ходи бос. Няма уебсайт, няма никакви проекти, много добри катърни момчета. Не означава, че няма свърш работа. Но ти трябва да имаш излъчване, трябва да имаш да представиш кой си ти. Това е бранди, хората да намират. Само да кажа, блога ни беше най-добре си огледна точка, като нямаш никакво раздържание. Какво ти пишеш по интернет, реклама и маркетинг и дадехме на първа позиция. Ти ни хубав ден, който промисли, решиха да сменят на блога и никой, нито я дори, нали, не помислих за редиректа и всички линкови изчетаха да наново градиме, но от тези огледна точка не го забравяйте. Знаете ли кой е най-ефтиният трафик? Най-качественият, това е директният. Потребител, който отиде ваше домен. След това идва Google, SEO. И след това имейл и така нататък. Ще помене за тия неща. Така че, покажете проектите си, покажете гордете се, тъгнете, нека дори накарате вашите партньори да споделят техните си стени. Не трябва да се гордете с вашата работа. Ако не е, значи нещо не е като бъдат. Семинари. Ето това беше една много интересна тема. Аз много си кефих, изкарахме много добри кинти. Направихме супер ауернес. Всичко тръгна от първо от идеята, че аз имах идея, че ще правим семинари. Идеята беше също да се популяризира. Направихме първите семинари с Google, докарахме първите лектори на Google България. Може да правите семинари за всичко, за всяка една тематика. Real estate. Кариерни добавки. Фитнес. Какво ли не? Може да правите семинари. Хората са готови да лежат за информация. Това, че вие сте тук, показва, че такива семинари се търсят. Семинарите, които правим, които направихме, бяха свързани всичко с онлайн маркетинг и реклама. И само да кликна да видя дали ще се го произведе, имам видео към него. Да. И самите ние се правихме. Непрекъснато стопна си мисляем собствениците. Във всяка една секунда някой някъде продава или купува нещо. Но трикът е така, че да го правиш най-бързо, най-лесно и най-удобно. Да го правиш така, че... Така, че да печелиш максимално от себе си. По принцип да продаваш онлайн, не е като да откриш сутрешното си. Какво е, но по някакъв път се случва просто по този шага. Нашата история за това как създаха Fashion Mix и какво той ни дава е показателно това. Ние можем да ви покажем как да... Как да печелите пари в интернет? Добри пари. Всеки ден, всеки час дори. Всяка оферта. Всички оферти BG. Бизнесът онлайн не спира, но за да имаш успешен бизнес онлайн, се изисква много време, много работа и много страст. Google AdSense е най-добрият начин да печелиш пари онлайн. Аз ще ти дам условите, а от теб ще дойде успеха. Точно си. Всички те правят пари от интернет. Искаш да правиш пари ти, ела на семинара на 23 октомври, където те много други специалисти ще кажат всички тайни за онлайн маркетинг. Това беше един от най-добрите ни ходове, които сме правили с семинарите. След като започнахме вторите семинари да правим, видиме, то се оказа доста профитабъл бизнес. Тогава нямаше семинари. Направихме над 10 семинара за 250 души, над 150 лева всъщност. Преди 4-5 години това беше един от проходящите бизнеси. Опитахме се да го развиваме, за съжаление не успяхме. Но мога да ви кажа, че
това даде огромен awareness на компанията. Значи всеки, който дойде чува за агенцията, всеки, който всеки споделя, тия хора къде работят после при клиенти или после дигитални фирми или агенции навсякъде. Тоест, семинарите, бих правил семинари, зависимо от каква тематиката, имате на преди, че в един момент обаче, какво се оказа, всички решиха да правят семинари. И нещата надолу. Ще, да, ето семинар, който ви показах, това беше последния, който, нали, как научи да правиш пари от интернет, дойдоха най-малко хора. Направо бях съкрушен. И всъщност това показва едно нещо много важно. В днешно време бизнеси се изграждат супер бързо и умират супер бързо. В случай този бизнес не умря, просто аз не успях да намеря правилните хора и да ги управляваме, да ги развия, защото имах желание да продължим да правим такива семинари. Как продължихме естествено в същото време? Курсове. Правихме курсове, обучавахме хора това, което правят и софтуерни сега и много други академии. Ние правихме курсове, това също беше бизнес, 10-15 човека, ние ги спомагахме да се сертифицират за AdWords, за Analytics, за GDN, за спрямата мрежа на Google. По този начин какво правихме? Образувахме хора, тия хора говорят за вас. Първо ги плащат, след това говорят за вас, после може да работят за компанията. След това може да отидат при рекомодател. Много пъти така сме се обаждали клиенти и казват, знаеш какво, вече не работя тук, не работя еди къде си. Искам да се видим, защото сме доволни от вас. Relationship, отново ще го повторя. Курсовете бяха много интересни, но в момента всеки прави курсови и човек трябва да се фокусира. Отново, не успяхме да го проблема, но мога да ви кажа, че ние водеше последно направихме мисля, че тази година по някое време. Сега да си признаваме, ги използваме с рекрутман повече план и така нататък. Много внимателно селектираме хора и вече доста други хора да го правят, други агенти. Така че може да го използвате. Мога да правите курсове за приготвяне на храна, курсове за фитнес инструктор, ако продавате фитнес добавки, защо не? И всяки подобни неща, пак казвам, бижутери сте, направете курс за бижутерия. Тия хора после като ви хрест ваши неща, може да си купят от вашите неща. Контакт, търсете контакт, особено когато си SMB бизнес, моят медиум бизнес, вие трябва да търсите контакт. Не на скъпия бюджет с 2, 3, 5, 10 хиляди, аз така мога много добре, дайте им пари. Обичам тази дума, но дайте да се опитаме да направим смарт. И смятам, че това е един от така вашите подходи. Много хора чувам, идват и казват, нали, това правя, нали, много често това ми харесва моята работа, всеки ден ми звънят хора, викат им супер идея, дай сега да обсъдим. И всеки ден аз слушам историите и идеите на много хора и всички така ги забелязвам, че окей, тук ще вкарам 50 токи да кредити, чуй си. Това е много хубаво, дайте помисля как мога да правим с по-малко пари. Естествено това е сервис бизнеса. Ако сте продукт, вече ще имате нужда от инвестиции и така нататък. Ние сме в сервис бизнеса, нали, тук е доста по-различно, може да стартирате от много си граунд, ако искате. Продължаваме. Обучение. Това, което е добавен стойност на нашата мисия, значи ние имаме мисия, визия и ценности. Отнеме 6 години да добре, че трябва да направя такива неща. Направихме ги миналата година, съм много горд. Надявам скоро да ги променим вече всички заедно, да ги от компанията, да ги развием, да ги направим, да ги ушлайфем още повече. В нашата мисия, освен да помагаме на бизнеса да расте финансово, това, което е много важно, е да даваме нещо на обществото. Ние даваме чрез курсове, семинари, обучения. Това с Нов български университет правим академия над 250 студента. Защо? Нашия бранш, въобще в повечето IT браншове, и сега си говорих с автори, ние създаваме кадрите. Не ги намираме готови, няма къде да ги намериш тия кадри готови, те са някакви години хората. Това скейлва между фирма на фирма, като някой дето е работил в 4 фирми. Това ви кажа често не е много окей. Опитвайте се, като почвате да се развивате кариерата, да се застоите повече на едно място, това определено говори за човека. Шифтване на работа под няколко месеца гарантира ви, че освен ако не е обосновано, в очите на работодател въобще не е окей. Но курсовете и семинарите може да ги правите със всеки едно университет. Отивате и казвате, аз правя нещо свързано с художествената, нали, с рисуване и така нататък, ще направя един безплатен курс. Първо си обучавате собствените кадри, бъдещите собствените кадри. Второ, обучавате кадри за клиентите ви, които рано или късно пак ще дойдат при вас. Моля? Да. Yeah. Значи, да, нали, аз не съм се, нали, не съм се родил тук на сцената. Нали, минава се път и се усъвършенствам всеки път, така че да, това е умение, което е много, много важно. Не на всеки става. Само да върна, да, окей, okay. YouTube. Още не сме го взели пълния потенциал. Имате предвид, че това тук вече е една друга история. Тук трябва малко да инвестирате в техника, как правим ние, в екип, в хора, да ги обучите, да се развиват. Но ако вие продусвате видео, ви гарантирам, че това е мобайл и видео. Това са двете неща, които каквото да правите, идете там. Мобайл и видео. Хората просто гледат много повече видео, никой не гледа, никой иска чете.
всеки иска да го разбере, да бързо за 2-3 минути вместо шведски текст. Аз като видя, ей такъв сайт направо, по няма. Ето това ги даде на блокове вече, ако се забелязали между тях рекламки. Нали, не случайно. Приема се информация много по-добре. Дълги регистрационни форми. Кой ти помогна дълги регистрационни форми? Не са имаме един клиент. Телекомс, ей така форма. Към вършен рейта, спрямо нали, регистрации завършени, като ти хвалят. И се опитваме да го подобриме. Защо за регистрационни форми? Нали? Дългото съдържание. Видеото е шорта. Значи 70% от трафика ми, че в момента и до края на годината на тото на интернет ще е видео. На всяка тематика. Имаме даже видео. Ние сме дигитална агенция Interactive Share и се включваме в Facebook Challenge. Ще подкрепим каузата на SOS Dev и следващите, като направим дарение. И предвикаме нашите приятели от The Smart, Studio Chix и Steric да подкрепят инициативата. Имате 24 часа. Успех! Успех! Сами разбирате, фън видео, чаленджи на други фирми, те го шерват, ние го шерваме. No cost. Само ефорт и усилие и малко време. Естествено това е много симпл. Нещата, които ще ви покажа по-нататък, вече изискват ресурси и време, но ви гарантирам, че това остава. Там всичко това остава в мрежата. Напишете за агенцията или за мен, или който имате тонова информация. Това остава. Това остава за вас и това е много силен инструмент. Браншови организации. Значи, тук вече по същия начин. Има различни браншови организации за всеки бранш. Горещо препоръчвам да ще носите такива. Ако искате умни хора, нали? Най-добрият начин да се развиваш и като искаш да намериш някаква ниша и си кажеш, окей, кой е най-добрият? Ето, отидеш при това и говориш с него или го гледаш какво прави. Нали? Също е браншовите организации. Там са най-добрите фирми, най-големите фирми, най-добрите примери. Въобще контактите вътре са много, много важни. Ние участваме, в различни различни асоциации, в момента тази, която развиваме още от самото и начало и сме в управителен съвет. Я България, тя е организация на дигиталния бранш, всички ще има отвътре, ние сме вътре, постоянно даваме awareness, навсякъде сме по всеки конкурси, неща, които те организират. На техния форум водиме лекции, там са рекомендатели, конкуренти, кадри, for free. Обаче, какво правите? Ако си стоите и си чакате в офиса къщи, нали, в офиса някак да стане, никога няма да се обадите да потърси. Това, което правя аз, окей, pick this one, ало, здравейте, имам поди помогна, дай сега да се разберем. We win, ще говорим за Стивен Кови, 7-те най-кръсотни хора после. Така че, браншовите организации са много интересни, много дивиденти сме използвали от тях, навсякъде рекламни материали сме раздавали. Наши клиенти за спонсори сме канили, въобще печели сме награди. Това колко точно да приясно с наградите, не знам. Но ги имаме статуетки и всякакви такива неща, първо, второ и трето място. Независимо от това, хората говорят за вас. И най-вече вие показвате се в обществото, защото повярвайте ми, опита, който имаме толкова големи клиенти, когато ми се обаждали, те казват това, видяхме за вас еди къде си. Оня ден ми се обажда човек, бившото CEO на Debian. Впоследствие разбирам, чето с вашето интервю в Forbes. Не там ще го прочел, толкова буквално го е взел, че чак и го цитираше. И естествено следващата беше на друго ниво. Но, те научават по вас по този начин. Използвайте го това абсолютно безплатно. Плюс това показвате активации, че сте all-in. Активен сте във вашия бранш. Хората го бъдат хвали. Нали, хората, като ме познават, толкова говорят дигитален маркетинг, че нали, ако сигурно се плъти така дигитален маркетинг, ще кажат на Маркетинг Интерактив Шер. Това е целта до някаква степен. Бизнес организации. Членувайте в бизнес организации. Членували сме в различни организации, плащали сме различни такси, някои съжалявам, други не съжалявам толкова. Ето тази организация на нас всъщност ние е довела така няколко клиенти, аз съм супер доволен, таксата е скандална, да е без финера нещо такова на година, но го плащаме този членски внос. Защо? Тук са само CEO-тата на най-големите фирми в България. Плюс всички посланици, които имат таски много контакти. И аз така барбар петко с мъжете, хода така, здравейте, ни Interactive Share, много смешно, нека път е много смешно. Последния път бях на министерството по икономиката, беше там всичките министри и няколко министра и всички представители на големите посолства присъстваха и аз седнах на маста, дори задавах въпроси, говорих си няколко пъти с Монахи Interactive Share, но не трябва да се знае, че ние сме тук и да хаос. Но след това коктейли, CEO-то на CPANC, CEO-то на Lukoil, CEO-то на DOS, CEO-то на ОНИ. Нали, бизнес, когато се прави на по-високо ниво, влезе в CEO-то, това ти дава достъп.
Плюс това, дори само да мълчиш да ги слушаш тия хора, огромен, огромен опит. Контактите са нещо ключово, само това ще го кажа. Аз живея и имам възможността да живея в един много хубав квартал, където така хора са много възможности. Само ще ви кажа, че тия хора, първо говорите футбол, да, квартал, говорите на футбол. Футбол на някакъв много смешно ниво, но това са хора, които са с грижа шефа на, на Heineken, на Speedy и така нататък. Тия контакти, както често казвам, нали, покрай милиони за шамари, тук би си идеал някой шамар. За някой милион. Не казвам го в добрия смисъл на думата. Възползвайте се от такъв тип контакти, защото те наистина помагат. Бизнес се прави между хора, ще стигна пак това накрая. И това, което много често преди като бях, нали, работех за други хора и така нататък, си мислих за шуробаджинащината, нали, България е много разпространено. Това е супрата дума, шуробаджинащина. Това е комунистическа дума. В днешно време шуробаджинащина има само в министерството. В частен бизнес такова нещо няма. Някой ще дойде човека на това, ще дойде работи в място. А не, как да стане? Ако той не перформа и той не е кадър и не е ценен, това няма как да се случи. Обаче какво се случва? Ако ти познаваш някой и си близък с него, ти ще водеш бизнес на него. Ето сега ще правим кампания за клиент, който е, нали, държи 10 години, къде детето ми и така нататък, комуникираме си, сега ще даде една кампания за стъпроте проект. И аз си мислих, че тук дадат на мен кампания, сигурно съм, че нашите цени са доста високи. Те си заслужават, но не са до всеки. И си мислих, си казвам, ето той какво си е казал, само да бъде някой друг фирм, който те познава. Ще дам ни пари и не мога да контролира. Той тук го познавам, виждам. Това е commitment. Тоест, ако той на мен ми даде, аз нали, познаваме се, няма да си изложи. Повярвайте ми, ще направя всичко, което да има най-добрата кампания направим. И изведнъж как парите се въртат в един кръг. Предпочиташ да дадеш бизнес на някой, на някой познател, на някой приятел. Нали така? Съгласен ли с това нещо? Окей. Мислете за бизнес в организациите, а е нещо друго. Тук вече сел сега мога да направя за селс, как се рекрута по LinkedIn, клиенти, как ги гледаш. Ей, тук от такива бизнес организации, те са направили списък. Ще плуваш, плащаш членски вноси, дай сега, вие да поисля членски. Ало, нали, дай ми среща с ти и тия хора, нали, пак не чакаме, пак са проактивни. Беше решено, искам да я представиш на ти и ти, искам да си партирам. Не поти са членски внос. Следващия път, като има организация за събитие, искам да говоря пред всички. Конкурси. Същото нещо като бизнес организациите, тук е момента да спомена, да ви покарам, ето, маркетинг, лекция за маркетинг, The YapMix Awards, 17 ноември, дигиталния бранш, се събираме, ще наградим най-добрите кампании, заповядайте, отивото няма България ви каня, за студенти въобще има намаление, така че ако искате, пишете ни. Там ще бъдат най-умните, най-големите компании, най-добрите проекти, ако искате да се вмешате с хората, създадете контакти. Това е мястото. По същия начин, както брашовите организации разказвам ви, участваме, имаме присъствие, хората ни виждат. Жури. В същото време тия награди, нали, някой трябва да ги раздава, не трябва да има жури. Когато сте в бранша, когато сте all-in, вие ставате жури. В случая моят колега и партньор Петър Владимиров, той е жури на... Когато били сме на редица конкурси жури, това ви отваря пак възможностите. Ето една причина, аз винаги търся причина, за да се обая на клиентите си. Здравей, Шкиф. Здравей. Участваме, правим и YapMix Awards. Да, е твоята кампания феноменална. Ти го знаеш добри резултати. Да, е вкусен. Да, е стане спонсор. Здравей, ще дам си причина да се обая на клиентите. Може да изградим взаимоотношение и той да печели и ние да спечелим. Разбира се, ние не гарантираме по никакъв начин печалото, но в крайна сметка най-добрите проекти печелят. Най-интересното на Трикова е направя впечатление за толкова години. Фирми, които познавам дигиталния град, въобще има честно такива конкурси. Не мога да разбера защо. Участваме 10 фирми. Да, струва пари, няколко стотин лева ентрито, просто това да го подготвиш, да се предвидиш. Но аз смятам, че ние, пак казвам като Джеф Кенеди, ние трябва да дадем нещо на бранша, ние трябва да го развиваме, а не чакам той някой да ми се обади, да ме покани да видя доста в конкурса. И в други конкурси сме участвали, когато искахме да влезем в рекламния бизнес, за да вземем дял от телевизионното, отивахме на Фара преди 2 години. Участвахме, ентрите ме спечелихме награда, но направихме достатъчна уверенност, така че големите репутатели, които съдат този фестивал, да ни забележат. Статии в уеб. Отново. Създавайте съдържание. И когато създавате съдържание, всичко това нещо, те почват да ви търсят. От началото, естествено, никой няма да ви търси. Това трябва да е ясно. Вие сте nobody. Какво правя? Ало, дърве. Предавам една страхотна рубрика във вашето медиа. Принт офлайн. Никой не говори за дигитален маркетинг, но разбира се, елате кажете, това е много ход тема. Почнахме да говорим, безплатно после къде сме. Не сме си плащали, но сме си партнери по всеки форми, давали сме консултации, но пишат както за уеб, така и офлайн. Офлайн дори още по-добре. Капитал, менеджер, Forbes пишат за вас.
директно съм виждал всичките публикации, които сме имали в Capital Manager и в Forbes и в Investors сме имали, в Profit BG, се докара някакво важно. Там гледат само хората си, онрите, които ние търсим. В случай за вашия бранш, бъдете в някакво медия, която е свързана с това, което правите. Или вие създадете така, създадете си старитна медия, която обслужва бранша ви и вие си подавате вашите продукти. Тук няма моите приятели от Здравей и Юли Толкин и братца Запорожанови, които правят такото нещо с Ладрагио са създали, с Кобилкина, с Здравей, билдваш бранд дълго време, после го монетизираш. Това е в тази насока. Интервюта. По същия начин, както има стати, така и на телевизия. Само ви кажа, че телевизията, ако ви пуснат, това е супер. Мисля, тук вече малко трябва да се разиме, или трябва да сте някой, или трябва нещо да се е случило. Това определено е довело до видеята. По същия начин, първото ни интервю в България ОНР, още не беше нали, поискано от тях, беше инициирано от мен. Викам, наш патронизатор телевизията. Ало, кой е там България? Ало, здравей, здрасти, какво ставаш? Ще трябва да си направим една договора тук. Нали? Ще направим, ще говорим за интернет маркетинга, ще покажем, вие ще бъдете видео, която ще, нали, ще говоря за най-новите неща. Искате ли да участваме? Разбира се, след това познате какво се случва. После така, същите, защото когато се представиш добре и дадеш някакво валю, това е много важно между другото. Не давайте време, давайте валю на този пазар. Повечето хора си мисля, че ако работят повече, нали, трябва да е smart working, трябва да даме валю. Но това на нас се отразило. Естествено, минава време за да стигне до този етап, който те пускат в телевизията, но повярвайте ми, си заслужава. И разбира се, лоша реклама няма. Колко това знам за господарите, сега ще ви го пусна да се посмеете всички други. Преди това че ще отидем в грешното предаване и направо да ти кажа в грешната телевизия. Сериозно? Да. В грешна телевизия, я да видим коя е сега. Гледаме Денет On Air по телевизия България On Air. Сега продължаваме с доцент Михаил Груев, който вече е тук в студиото. Заповядайте, господин Груев. Добре дошли, On Air, господин Груев. Не се дръжте, все едно сте влезли в небрано лозе. Очаквам. Вие може да направите някои крачки и съвсем спокойно да дойдете и да се седнете тук при мен. Не си! Че може, може, но нека все пак първо се представи. За всеки случай. Приго, лозето определено е небрано, но в него не е попаднал очакваният. Доцент Михаил Груев. А съвсем друг човек. При мен вече Мартин Попов. Менчо, както не веднъж съм казал, нямаме такъв гост. Мартин Попов, добре. Абе ние със сигурност нямаме, Малико. По-лошото случай е, че и от Денят On Air няма. Аз с господин Попов, за кой предаване сте господин Попов между другите? За кой предаване сте? За Бунгарти. Сега е тази. Господин Попов не само, че не е за това предаване, но и собственно не е за тази телевизия. За Бубър ТВ. Това е един много приятен на Лек Гав. Абе, Лек Гав, че е приятен, приятен е, ама не е от най-легите. Слушайте нас, ние ги разбираме тия работи. Това е един много приятен на Лек Гав, който обаче ми дава възможност да ви кажа, че Бубър ТВ е в съседната сграда. Брате, това е уникална възможност. Не всеки ден се случва на телевизионен водещ да направи реклама на конкуренцията в ефир. Обаче ми дава възможност да ви кажа, че Бумер ТВ е в съседната сграда. Това е Денят On Air. Денят не е добър за Денят On Air. Виж, акциите на Бумер ТВ определено се вдигнаха. Благодарение на господин Попов. Любим на другите мои гости, вие обаче сте с друга телевизия. Заповядайте сега вече кажа господин Груев, който малко позакъсня. Значи... Но сметка на това виждам, че влиза с много сериозна скорост. Господин Груев най-сетне се сети да увеличи скоростта. Чето като се натупка, кой знае още колко заблудени гости ще го предредят. След такова коректно опътване, господин Попов накрая успя да намери и Bloomberg TV. Сега ще си говорим за реклама, за размера на рекламния пазар в България. Това са част от темите, разбира се, по които ще разговаряме с Мартин Попов. Всичко ми се изясни, Ненчо. Господин Попов сигурно е пиар специалист и се занимава с рекламата на Bloomberg TV по другите медии. Бомбърг
по-смешното е, нали, някак се обърка телевизията, нали, там те разпределят. Едно по-смешното беше, когато има Бумбърг ТВ и жената вика, къде сте, вика, защото ми се бавят оператора, те вика, нали, Мартин Попов ще да бъде при вас. И тя вика, да, е, няма как, той е водата на телевизията. Но, нали, няма лоша реклама. Няма лоша реклама, става много забавно, аз всеки път да гледам, се повикавам. За съжаление, отрязаха моя елемент, защото като го чакаме доцент Груев, да беше 3 март, да поздравя, нали, вика, той много бързо реагира, защото ние се познаваме, ще били няколко пъти на приемаме интервюта. И ме помоля да така за 3 март да кажа няколко думи. Нали, по случай празник и се получи много добре, но са го отрязали това. Така че няма лоша реклама. Продължаваме след така смеха. Фейсбук. Тук вече мога да кажа много неща. Използваме Фейсбук много сериозно за всичките ни канали. Лично ми препоръчвам да го използвате и да го развият. Естествено не сме платили за нито един пост, ние в момента няма да виждам никакъв смисъл за нас. Но ако сте някакъв бранд компания, поне ще ви го получим. Фейсбук постоянно се променя фактите. Всички са там. Ето, един от големите, бумове, които се случиха, освен телефона, е и социалните мрежи. Така че горещо включвам, развивайте го. Какво може да пускате? Всяка информация. Случай на наш нов проект. Сайта на Тихо. Всички неща, които пускате в блога, ние имаме план, пускаме го в блога. След това ще го пуснем в Facebook, след това ще го пуснем в YouTube, след това ще го пуснем в LinkedIn, след това ще го пуснем в наша група, след това ще го пуснем в имейл. Ще го шерем и ние самите. Само се замислете колко awareness може да създадете около вас. Не всеки един познава разни хора и това е определено. Трябва да го използвате в Facebook. Скоро въобще не смятам, че някой ще го види или ще доминира както той. Така че направете си стратегия. Много е важно да използвате по най-добрия начин. Facebook групи. По същия начин. След като не продължихме с официалния срещ на интернет бранша, направихме Facebook група. Тук може много повече вие да говорите пак, хората да влизат, да се представяте различни теми, да вкарате други хора от бранша, да направите общо фанец от тъп. Също така всеки един от нас, от компанията, участва в други групи, активни и не толкова активни. Възползвайте се от това нещо. Всеки един от нас представлява до някакъв степен и бранда, в който работи. Хората го разпознават. Особено браншовите организации. Особено като казват, той работи там. Та фирма, аха, аз познавам този човек. Дигиталните експерти говорят нещо много, започваме много сериозно да се заиграваме с видеото. Само ще ви кажа, че аз лично вярвам, нали, както ви всичките неща, семинари, курсове и така нататък, обучение, ние се искаме да споделяме знания. Крумна ми идея при няколко месеца, наш път и към си трябва да направим нещо хубаво, трябва да използваме, да продължим в тази тематика, да обучаваме, ще каниме дигитални експерти, колеги от бранша, да говорят. Първо, те шерват, ние шерваме. Второ, правим awareness, няма такива видеа, първите сме, които правим. Със сигурност, повярвате ли, страна да ги ще има много прикол, ще го направим. Инвестираме в ресурси, да го направим по-добре и по-добре. И се позволяват и да рекрутваш, мога да поканиш хора, които след това нещо, ако смяташ да ги ухажваш. Елементите са много интересни. Аз лично постоянно мисля за това, че можем от едно нещо да използваме много елементи. В смисъл, от само тези такива дигитални серии правим огромен awareness. Хората ни питат, само ще ви кажа. Какво става, кога е следващия епизод? Ако се забравя, колко от вас знаят за дигиталните експерти? Пишем след това утре или очаквайте следващата седмица, създаваме хайп. Постоянно създаваме контент, създаваме хайп, че ще има нещо. Че ще има очакване. Почваме да споделяме, да го развиваме. Вие също нещо мога да направите in-house. Сега тук вече е наистина малко повече ресурси отнема. Екип, апаратура, филмът в тебе кажа, че голям сега гледам се за лайв стриминг. Девайси, те трудят някакви си неща си. Но long term това носи дивиденти на компанията. Long term хората го чуват, това остава. Не се ще, че това съдържание е споделено навсякъде. Всичките канали, които ви кажа. Facebook, сайт, YouTube, LinkedIn, навсякъде споделяме съдържанието. Всеки един момент. LinkedIn. Мастерски клас, който преподаваме в ЯП България, агент, кампания, която правихме за Dolce Gusto. Ние навсякъде споделяме информация. LinkedIn, но ви кажа, че наистина тук шанса на контакти. Ако сте в сервис бизнес и ако гоните B2B сделки, нали, писмени, ние говорим B2B, ние сме B2C, LinkedIn е вашето място. Колко от вас имат насоченост към които са сервиси и са B2B по някакъв начин? Хора, LinkedIn, научете, има толкова презентации, толкова тутори, как се работи с LinkedIn? Много неща мога направят. Безплатни ваучери пък раздава чатбат, така че да тествате. Аз лично много го използвам.
и доста други хора го използват. Сега ще ви кажа един трик, който още не съм го използвал. В Free, за вас. Една компания е българска, много готина, познавам ги. Техният CEO, какво прави? Пуска notification известно време, пуска до всички ти контакти в LinkedIn. Аз както имам хиляди, нали, потянам това на хора и в LinkedIn и в Facebook, много в LinkedIn, разбира се. Те получават съобщение от него, което е много готино. Типа, нека да те брифна, нали, казвам го малко жаргон, нека да те брифна, какво се случи с нас, с мен за последната една година и обяснява успехите на фирмата, продуктите, които са развили и това стига до всички на контакти. Нали, а там, че ти си адваш всички клиенти, аз първото нещо, което като получи контакт за питване, първото, което правя, веднага го търси човек в LinkedIn, веднага го добавя и го търси Facebook профил. Въобще не ме притеснява лична и така нататък. Ако някой притеснява личната информация, трябва да си прави сметката къде какво шерва. Аз въобще не се притеснявам, защото за мен то е толкова едно, че не правя разлика. Но LinkedIn го използвайте по всякакви възможни канали. Аз го използвам за рекрутване, използвам го за контакт, пъти за контакт с клиенти. На CEO level препоръчвам да си правите директен контакт. Въобще търсете директния контакт. Middle management, ако търсите, ние звъниме на клиенти, рекрутваме, гледаме го. Дори като звъниме на клиенти, гледаме Фейсбука, аха, ски е кара, супер, наш по тук, аха, ски, наши имаме с теб една обща тема, разчупваме модела, нали? Използвайте Investigation, LinkedIn, дава нова информация. Ние живеем в ера на информацията, хора, който държи информация, той прави пари. Гарантираме това нещо. Така. Live videos. Ето тук е много яко. Това е, според мен, убиец, както и го видяхте, предполагам следите на хора лайв, колко от вас са виждали моите лайв видеа. Супер. Други са няма да ги видите, да направим някаква импресия. За какво става въпрос? В днешно време вярвам, че толкова всичко е забързано, че ние трябва постоянно да създаваме контент. Ние постоянно трябва да сме viewable, както се казваме. Да, да има един нов термин, viewable impressions, плащаш на показана импресия, на видима, т.е. 2-3 секунди. Защо го казвам? Защото особено във Facebook, това, което лайфа ви дава, е направо зелен сигнал на всички. Всички разбират, че вие сте там, всички получават notification, че вие сте лайф. Ако дадете добър контент, дадете value, хората ще кажат, хората питат, пусках, спирах видеа на различна тематика, хората наистина се интересуват, имат нужда от подобни неща. Във вашия бранш мога да го правите по същия начин, от ревю на продукт, до някакви рецепти, до една броя неща, ама мога каните хора, както аз канам взеку от DigiTech, той правя лайв видеа с тях, после ги снимаме и ги аплодваме в YouTube. Вярвам, че трябва да сме нон-стоп да създаваме контент, защото търдете си фида, защото трябва да плащаме рекламата на фида. Толкова много информация има, че човек не може да бъде, не може, нали, губи се. И ако вие давате повече контент, вие по-често ще в фида. Плюс това сте в зеления екран. И само ви кажа, да, колко от вас вярват за колективния мозък. Има много теории за такива неща. Господ, не си помня каква беше думата, на една от мастермайн срещи го говорихме. За колективния мозък. Господ е такъв, т.е. хората създаваме нещо, когато ние си го визуализираме и си го представяме и говорим за него всички хора, т.е. той има такъв аватар, който се създава. Гледай това нещо подобно. Веднъж много хора ви гледат вас в реално време. Не са тук, но са в правилно време. Те мислят за вас, мислят за насоката. Това е колективен майнд. Това е много силно оръжие. Марк Зукърбърг, като пусна лайв, гледайте какво стане. Там някой гледа ли вчера за това, което сме дали на конференция около за VR-а? Там не смеете да къде отидете щата. Така че лайфа трябва да се използва по умен начин. Все още и аз съм в една насока, експериментирам, но това е като светната сламичка. Ако решите, това е много силен инструмент, но първо трябва да изградите малко бранд, за да може все пак да имате followers. Като други хора правят нас, има две, примерно 200-300 човек последват, няма как да се получат силни. Да? Относно лайв видеата, когато имаш Facebook page, има ли по някакъв начин, по който може да направиш лайв видео и да се види на всички хора, които са харесали? Да. Ние правим. Вие си представя се като админ и хиля. Ние правим Digital Expert Talks, вижте видеото, което направим. Само ще ви кажа. Защо също е супер кул. Промотирайки лайв с 5 долара. Само вижте, посетете Digital Expert Talks, посетете лайк на пейджа, нали, разбира се. И вижте видеята, които сме направили, които са лайв и които сме ги рекламирали след това, колко вюта имат. Рич, аз го виждам, мога ви кажа, че има скандал и за смещите. И го развиваме и това е супер добър пакан. Cost nothing. Телефона в колата,
естествено съм си ги, нали, имам идея, какво искам да кажа, как да направя, колко да го тествам, дали ще неща, дали ще сутрин, дали ще след обед, дали ще вечер, когато хората прозират, тези неща ще ги научите. Мога да гледате и видеята, мисля, че има градивна, сега искам може да по-добре да ги направим, не трябва да тръгваме от някъде. Но гарантирам ви, че това наистина е много силен инструмент. Помислете вие за вашия бизнес, за вашата компания, която работите, бъдете проактивни. Отидете при шефа, утре покажете, слушайте, гениална идея. Си стига така да не дадим време, супер гениална идея. Бидете проактивни. Първи е най-къс Стивен Ковид, ще стигаме до него. Проактивност. Така, Мартин, че си имейл е тук вече. За поредна година никакво развитие почти не виждам. Само по говора онлайн магазини виждам там много развитие. Но въобще като цяло компаниите, имейл маркетинг като че ли някъде там. Отнема време, ресурси да си сегментирате, си направите базата там и да ги използвате. Ние пращаме наши клиенти, не мога регулярно напоследък, нашия имейл с нови проекти, с нови неща, представяме се, давам веднага пример. Още сме го направили, от което не помня. Бяхме на DM Expo преди 2 седмици, най-големият Digital Marketing Expo в Кьол. 50 000 души, скандално голямо, най-големите компании, си имахме много срещи и естествено причина да пишем нашите клиенти, а веднага да се видим, бяхме таки така на най-новите технологии, да се почувстват сполоскани, то е така, да им предложим, да обселнем, защо не. Нови клиенти, разбира се, бяхме там, сега ще звъним, нови договори с нови сключени компании. Използвате тази цялата информация. Причина това е reason to call a new client. Това ще си бил някаква конференция, че имаш нещо ново. Между другото, много готино, Стефан Чорбанов от Стеник, го видях, като сме го заимствали. Когато си на конференция не можеш да говориш, защото сте винаги си на телефона, ако решите да те намерят. Признайте, ако нещо е спешно, ще ви знат по телефона, гарантирам. Така, по имейл не е много спешно, колкото ти ръжи, пише, може да се обади. Но той какво прави, когато ходят на конференции или на чат, казва така в reply. Аз не съм на работа, може да се бъдат към мен и кой си да знаете защо не съм на работа, защото съм на един класи конференция. А уверен, спраш къде си ти. И беше много по-яко, че ти си някаква конференция, но че си после ще ви се обадят и разказвам едно нови стрендове. Супер! Не зависи от 10 човека ти пише да го видя. Това пак е пак има някаква добавена стойност. Маркетинга, имейл е много, много важен, хора. Безплатен ресурс. Колко сме работили за бързи кредити, е сега направихме пак някаква кампания. 6000 имейла, 200 кредити. Скандални неща. Това не е с много усилия. Мислете за това нещо, много е подценява маркетинга, защо нали знаете думата с 4 букви, спам. Не говоря за спам, не говоря за купуване на база, не говоря за ваша градена база данни. Днеска са 1000, от са 500, от са 1000, тук са 2000, сега година са 10 000. Мислете, с тази насока, гарантирам ви, че той ще ви е много по-ефективно, отколкото купите реклама, не там ще има процент към вържен, естествено. Седете сигурно, това е много, много, много интересен канал. Фирмени подаръци. През годините сме направили много фирмени подаръци, да даме ги, greeting, happy. Имаме си даже и вече символ, kit happy, тефтери на клиентите, да даме всякакви фирмени подаръци, смислени такива, нали? Особено за малък бизнес, супер персонални подаръци. Сега ще даме видео клиентите, кефът да получават нещо, да бъдат да има отношение към тях. Плюс това остава. Има и панелки, много други неща, които сме правили, това остава. Нали? Дори сте малък бизнес, си казвате, за какво ще там са тук пари, кой ще го види, това някъде остава. Не случайно всички да дадат мерчендайзинг правят. Правете и вие за вашата компания. Примерно всички конференции, които ходим, винаги в чантичката има нещо от нас, кога сме хората. Нещо не остане. Това са една голяма, има някакво дори не си ми споменал, пак ам толкова много неща сме направили последните 10 години. Опитайте се да използвате всички възможни канали, защото това е модерен маркетинг. Той е Omni Channel, той е through the line, through the channels, non-stop, offline и online. В случая показваме лайв нещо, което се случва офлайн. Това беше първото видео, което направихме на Digitex в Talks. Определено, в момента, в който след това го промотираме в YouTube, Рио имаме много хора и се дава хайп. Използвате ги, абсолютно, абсолютно. Това е модерния маркетинг. Non-stop да си между двата канала, навсякъде, да бидем навсякъде. Трябва да му дадем едно и също преживяване навсякъде. Смислено преживяване. Смислено преживяване, което идва от датата, ретаргетиране, това е бъдещето от датата. Ние много сме се насочили в тази насока. Да говорим на правен човек, с правилното послание, с правилното време, за да си продадем нашия продукт. Хората тогава няма да откажат, нали? Защото той е смислено за тях. Нали? Казвам, че вече се мисли за предиктив маркетинг. Някой чува ли за предиктив маркетинг? Амазон правят. Знаете ли случай на Амазон? Който вие си ядвате някакви неща в кошницата и те, тъй като вече достатъчно добре и познават, преценяват, че вие ще ги купите до някой ден, защото
преди ти си го трупаш, примерно в Амазон, който подарува книги и така нататък, и си го купуваш на всяка книга, правиш си така за една седмица, те си събираш. Те смятат тогава, че ти си го купиш, защото вече има дата за тебе и преместват книгите на по-близък склад. Защото това, което ги поръчат, ти ги дават веднага. Да си удовлетворен. Това е предиктив маркетинг, т.е. ти можеш да предвиждаш също с хората ваше право. YouTube след тези ботове, изкуствени интелекти и така нататък, ви гарантирам, че ще видите такива неща, ще видите неща, които са конкретно за вас. Всички много хора се чуеха за таргетинга, като се появи. Аз често го обяснявам, гледам в booking.com, почивка за бари, за където било, и след момента всяка те проследва това нещо. Колко това би се случило? А не ще добавиш нещо? Да, сега от Amazon са направи един dash.com, такъв, който може да поръчваш неща, които свършиш. Това е само писаш готово и то вече е дошло от тема следващия на вече и тема. Примерно кафето ти е свършил, парите за пране, такива неща, и ето си купуваш един готов. Аха, направо си го бупваш своята кошница. Супер кул! Супер кул! Сигурно ще го сходи направо смарт, интернет в тим смарт, фриджеритерс и хладилници, направо си го чеко, че да ми добави кошница. Натам отиват нещата. И тук само ще кажа, много е важно да завърша да направя едно обобщение следващия няколко слайда. Направете си план, направете си стратегия. Аз когато направих бизнеса, винаги съм казвам много ясна идея колко пари сме в сметката и колко хора искам да работят в компанията. Трета година го постигнахме, трябва още 2 години да разбира, че сме го постигнали. При които 2 години да ви кажа честно, не се развия в много. И точно тогава всъщност, нали, точно не винаги има някакъв пик и след това спад. Но когато имате план, ясна цел, визия, нещата се случват. Ако го нямате, веднага напишете си го. Чакайте да чувате едно и също нещо, аз няма да кажа нещо това нещо. Само ще кажа, че аз не вярвам в това нещо, че мога да си разписвам нещата, ще, нали, за Стивън Кови мога да ви кажа доста за 7-те най-ка на високо ефективните хора. И тогава си направих личен план, фирмен план, по-скоро фирмен план. После личен и след това семейен план. За следващите години, как искаме се развиваме живота. Жена ми доста време така ми отказваше да направим този разговор, накрая убедих, само ми каза, че после 2 дена го правихме. Тя си изкепи, добре, да сега планираме. Къде ще живеем, какво искаме да отгледаме, как искаме да гледаме децата, как ги възпитаваме, какви наши взаимоотношения искаме да имаме, кои държави искаме да постигнем. Имаме план, имаме визия, имаме мисия, имаме ценности. Само ви кажа, че когато имате ценности в една компания, тогава личното отпада. Когато се карате, когато имате противоборство, изведнъж, окей, може би с тебе не смело да се пей, това е цяло да го преоцениме, преосмислим през фирмите, през ценностите на компанията и изведнъж тогава нещата взимат. Защото ако има начертане, го написано, вие сте съгласили, че ще го следвате. Но най-важното нещо, което искам от днескашната среща да остане, е relationship-а. Това вярвам, че е изключително важно, взаимоотношението с хората. Ние накрая всички сме humans, мога да работим в дигитал, мога да продаваме, мога да си говорим хора по целия свят, но когато хората имат отношение към вас, няма как нещата не се случат. Само ще ви кажа, че ако имате взаимоотношение с клиента и партньор и вие сгафите нещо, много по-трудно той се развива, защото има взаимоотношение. И той е готов и толерантен да ви плати, защото те правят грешки, на всички сме хора, нека не го пропускаме. Но ако няма такива взаимоотношения, много по-лесно ще се раздели с вас. Само ще ви кажа, че имам много проучване по темата. Четаха много голяма проучване за скандинавските държави, правилно над 5000 фирми, които са сервис тип. Са ги писали, рекомендатели, които са работили с сервис компании, са ги питали защо са се раздели с тях и те казаха 90% лакъв интерес, много relationship. Не защото сайта е паднал, защото това не е пуснал банър или нещо такова, или изкача повече бюджет. Не, поради липса на комуникация и интерес. Затова постоянно казвам всички ми колеги, ресторанти, срещи, какво става? Добре съм, той си мисли от друга страна. Его е то, пак ми се обажда, пак ми се обажда да ми иска пари. Нали? Това не е психа, е то, пак ми иска пари. Питам, как си, какво правиш, как ми е лято дъра-дъра? Той кажи, има ли нещо? Не, просто е така, ти чуеш, че го и той си мисли. Нещо вече има, то си мисли, че има пари. Не, тук, relationship, гарантира ви това нещо, relationship с себе си, soft things и relationship с въобще с хората. Смятам, че това е ключа на маркетинга. Всъщност това му е, той представя себе си, дигиталния маркетинг тогава да има relationship. Много компании се плащат да имат такъв relationship с аудиторите си в интернет. Много често казвам, къде сега, тук ще ми пише на стената лудница, съобщения, как аз. Прете да давате пари, подявайте за брошури или за някакви неща, които не знаеш как да измериш и давай за community management. Знаете ли колко лесно може да се промени майндсета на
майндсета не можеш да промениш мнението на твоя клиент за теб, ако ти му отговориш. Те не очакват TikTok да хейт с Facebook и как му отговори до 5 минути, идваш, аха, аз съм виждал много такива комуникации, които идваш човек от плюя, идваш, ево, респект, подарък, вие сте супер, шерам на стената. Нали? Мисля за това нещо, community management е това ти е relationship. И бъдете навсякъде. Една малка чар ви споменах. Нали, всеки един от вас нали, може да произведе достатъчно съдържание, да бъдете навсякъде. Това е модерния маркетинг. Естествено, това навсякъде не трябва да е на всяка цена и трябва да има ли смисъл. Нали, това ще ви даде на мене дивиденд, ще развие компания, ще развие бранда, ще получим нещо или win-win за двете страни. Това е най-добрият вариант. Но както виждате, ние сме почти навсякъде. Всичко, което се мога да правите данен маркетинг, сме да твърда, че сме разпознаваеми, че сме на един от лидерите и, пак да кажа тук, много често го казвам, ние не правим бизнес. Ние доминираме с това, което правим. Не правим 5-6, не правим бизнес, не 5-6, не е шега. Като гледам някои хора как се носят, направо полудявам. Няма 5-6, ние сме all in. Искам всички супер сериозни, фокусирани, да даваме максимум от себе си, защото живота е много кратък. Гарантирам ви това нещо. Мисля, е така минава нещо много старо, но и се разбойте от всяка ситуация. Това е много важно. Идва Facebook Live. Какво? Дай да го тестваме. И знам, гледам си Live, ужасен е сменител, ама няма проблем. Нали. Фидбек, що ми имаш, защото те хейтват или ти казват, супер, значи правиш нещо като хората. Нали, ама кои гледат ти твоите рецепционни видеа? Аз стига на мен ли може? Нали, и още други 100 човека, които казват, слушай, това е много яко, подвяваш, що не ги пускаш вече. Нали. Възползвайте се от всяка възможност. А още по-як като мен, ако питате State Fund, е да си създавате вие възможности. Първи най-как стигам коли, проактивност. Аз много държа и за себе си, и държа и хората в екипа да създаваме ние възможности. Всеки момент всички неща, които ви казаха, се случи, ей така, защото някой ми се оправи, си много хора, седате като видите, как ви как. Аз ние сме копали много здраво за всяко едно това нещо, неуморна работа. Hard work на английски, някой път ми е много трудно. Hard work, dedication и persist. Упоритост. Hard work, здрава работа, 24/7, ако си мислите, че е лесно, нали, то лесно няма, даже смятам, че много така хората, много лежерно така ходят на работа. И, нали, като питам батица, такъв ти е purpose, какъв ти е гола, ами не знам, еми то си вичи, че никъде не отиваш. Нали, когато, ми то е така, когато ти нямаш цел, не знаеш какво правиш, ако ти си в тази компания, не знаеш какво правиш и където да работиш, и нямаш маркетинг план, къде отиваш никъде. Здрава работа, отдадено, според мен това е много важно. Аз съм супер отдаден на това, което правя, даже ако някой път прекалявам. Нали. Но когато някой отдаден ти го видиш, аз като видя такива хора искам да работя с тях, защото знам, че ще дадат най-много от себе си. Отдадеността е много, много важно нещо и тук това е най-големият чалендж, според мен. Всички тия изобилият възможности информация, ние постоянно се чуваме какво правим. Дали сега да отговоря на имейл или да те опише на Slack, или да ми пише гаджето по Facebook, или тук нещо се случва. Толкова много неща шифтваме, че губим отдадеността си. Затова имаме ясни методи. Сега използваме в компанията да налагаме един if-free метод. За всяка вечер си пишеш 6 неща, които или 5 неща, които направиш утре. Супер, това е много кръвесно и много този метод. Не всеки по различен начин използва как се планира метод, но ти ако на края на деня си направиш ревю на целия ден, какво си направил, и си видиш кои неща не си направи и кои си направил, можеш след това вече си подготвя на следващия ден. И докато спиш и докато си кръпиш, ти си мислиш какво ще направиш следващия ден. И следващия ден отиваш и супер фокусиран. И тогава някой вас чува ли Тим Ферис 4 hours a week? Та книга. Тим Ферис, машинка, 4 week, се казва 4 hour working week, така се казва книгата. Как мога работи 4 часа, ако си супер фокусиран, това още не съм го научил, но как се казва и от 40 и 30 часа ден, винаги съм казал, че няма значение къде си, ние сме дигитален маркетинг, мога работи чакър, ако си смарт. И упоритост. И веднага даме един пример, много готин. Като аз го казвам, какво ти купва тебе ден за тази клиент, нали не случайно, но и веднага се обаждаме, ние си купихме това, да, трябва да си видим с тебе. Взехме си една кола, много готин бранд и веднага викам, ама ти трябва да работим ние за тях. И се звънам, 6 месеца пълно с фирма. Викаме, човек, какво става? Той, ти ли си? Нали? Да, не, удиви се до седмица. Няма проблем. Удиви се до 2 седмици. Няма проблем. След месец сега. Няма проблем. 6-я месец, накрая на тук главата и той ви каже, ай, се видиме. Видяхме се, вика, стига го говори вече. Ти капай на първи. И сега, нали, вече една година почти работиме. Феноменални успехи имах един от най-хубавите дни преди една седмица. 10-на дена, бяхме срещи при клиента, първата кампания за автомобили, която направихме само онлайн и продавахме 25 автомобила.
изключително, изключително удовлетворение от всички тия години, защото най-накрая докахме, че можеш да продаваш нещо, което не е онлайн. Това най-доброто. Hyundai? Не си поправя в крайна сметка. Hyundai е много готина компания. Но той какво каза на последна среща, освен това, че много добри резултати или близо на 4 други кампании. Каза така, вика, това къде съм от вас? Вика, че сте много полити. Колко пъти ми звънявате? Той на мен ми го каза това, дето аз го разправя на всички хора и то било време. Колко пъти ми звънявате? Аз така вече, много. И какво става? Половина, нали? Това си тук, това къде съм. Изведнъж, ответен е това комплимент, който ми е направил. Сеща отговорността при мен и сега това е вече. Той ми е метатопът. Нали, от тук на сетне, ама може да смениме колата. Той ме е обсел в момента, който аз съм изтечен като кредит и се завърза кръка. Нали, разбирате за какво става въпрос? Е, това е упоритостта. Само тези хора печелят. И нещо много важно според мен, което почти е на финала сме вече, нещо много важно, което е хубаво да имате предвид. Нали, добрите взаимоотношения, ако вие успеете да направите амбасадър с вашия екип, единствено, нали, вие сте част от екипа, това е препоръката най-силното нещо. Клиентите ви препоръчат на други клиенти, техни приятели, това няма по-ценно това. Да, например, човек, който ми се обади от Forbes, каза, аз се чух, защото четох за вас и се чух с бившата маркетинг директорка, която работи, тя дава добри препоръки, искам среща веднага, супер сериозен мъж. Нали, ако успеете да накарате вашите партньори, клиенти, екипа на фирмата да говори за вас, те да събрат амбасадър, повярвайте ми, по-ценно ще няма. Това е едно влиза директно в магазините и остава парите на масата. Това е като директния трафик в дигиталния маркетинг. Наскоро дойде едно момиче за стаж и каза, вика, защо кандидатът, как разбра за нас, ваш колега, така говори за вашата агенция. Вика, че нямаше как да си дам на момента. Значи не знам какво трябва той, но тя беше направо супер щастлив от това. Ще има възможност да кандидатства за стаж. Някои от хората, които ме мотивират. Значи мотивацията, нали, пак към тази семинар е къде е мотивационен, къде нали, нещата, които правим. Един човек според мен има нужда. Особено когато е даун, а това често се случва, има нужда от външни източници. Много често, когато говорим с клиенти, маркетинг специалисти, директори, с които работим, казвам, бе, подоли ми, дай да направим среща с CEO-то. Като седем един на масата и е маркетинг менеджера, аз и екипа ни, и CEO-то, изведнъж всичко, което маркетинг менеджера е казвал много пъти, и CEO-то казвам не, като го чува от авторите от трета страна, колко често ви се случва такова нещо? И този човек до вас, аз колко пъти кам, ама ти го чу тоя и беше се сърди. Аз такива случки имам много, нали, които хора, ако ви казват, ама аз вече го как, защо трябваше да четеш тази книга, за да го разбереш това нещо. Е, това се случва. И позволя си тия хора да ви мотивират много набързо. Гари Ваганчев, някой от вас знае ли кой е? Той е Цепи Мрака, казвам ви. Моля? Да, Цепи Мрака Гари, гледайте го, много ме кефи. Той е много фокусиран, много даен, интернет звезда, много нещата взаимстваме, изключително мотивиращи за мен. Grant Cardone, Sales Guide, тук има даже тренинг академия, движение прави, може да участва на курсове, изключително агресивен sales човек. Даже е сега, гледах го завчера, лайв, идва Катерина Мачо, Ураган Мачо се казва, в момента в щатите май ще е голямо бедствие. И той, нали, използва Мачо, Ураган, за да направи лайф, който се покрива с... Гледайте го на него, знае се как вика... Той като университет, той е селс университет, продава онлайн селс техники и вика само сега намаления, ще се залее всичко покрива, тук 90%, тук 90%, тук 90%. Лута, много агресивен селс, даже някакво твърде агресивен, но ми харесва неговия майнсет. Лес Браун, изключително, така един изключително много видеа, подкастове. Кой от вас слуша подкастове? Препоръчвам и в колата хора, още много по-малко слуша музика. Направо може до морето да изслуша един подкаст, изключително се инспирирам на всяка, където потом слушам. Лес Браун изключително говори за вярата. Смятам, че вярата е нещо много важно, без нея няма за къде. Слушайте го, той ми е един от любимците. Тони Робинс, колко от вас са чували Тони Робинс? Той вече е фронталната машина, той говори всички тия 4 елемента. Тяло, интелектуално, емоционално и духовно осъзнаване и развитие, как да развиш всяко от тия неща. Стивън Кови веднага препоръчвам основната библия във фирмата на всеки човек, който е младова, на всякъде говоря за нея, 7-те навика. Проактивност в началото има и преди края, имаш план, къде тръгваш. First thing first, след това. Знаете, когато чули сте за израза Connect the Dot Rewards?
когато правите бизнес плана, това е много готино, той Стив Джобс много хора говорят за него. Аз често казвам, като направих план за агенцията, измислям си, че трябва да направим 20 милиона след 5 години. Нали, план петилетка. Китай между другото работи с петилетки. Ние тук сме много на шорт работа. Петилетката е 20 милиона, а ние сме, измислям си, и ние. Нали, работим си. Мисля, че трябва хубаво да го върнем, въпреки че динамично трябва да си правим планове. Ако трябва да правят 20 милиона след 5 години, па сега правят 2 милиона, значи след 4 години трябва да правят 16 милиона, значи след 3 години трябва да правят 14 милиона, след 2 години трябва да правят 10 милиона, след 1 година трябва да правят 6 милиона, първото 6 месеца на тази година трябва да правят 3 милиона, първото 3 месеца е 1 милион, то месец трябва да правят 70 хиляди. Утре трябва да се обага на 10 клиента. Разбирате ли? Разбирайки плана, изведнъж третия навик, first thing first, и какво трябва да правят? Втори най-, това е трите вътрешни, трите външни са win-win, мисли за win-win, винаги да има win-win ситуация. Това е четвъртия, петия навик е емпатията. Да имаш емпатия, да разбираш хората, да ги усещаш. Let the drama touch you, but not affect you, както казва Джим Рон. Шестия навик, който е синергията, това го разбрах доста късно. Ако аз имам сърце за 3 ми в компанията, имам още 30 души и успеем да развием потенциала ми, което е моята цел и след тази книга си го промени стратегията за empowering на екипа и за развитие на всеки един от хората, защото ние сме human business и това е най-бавното за нас. Синергията 1 плюс 1 мога да равни на 5. Представете си ви, ако да работите в компания, която има 10 машинки като вас, обича така, вие правите улица. И естествено, седмия навик, който ги затваря, е насочете си кирата. Така преведен, напечете си кирата. Това означава да се винаги шарп, винаги да знаете, да имате фокус, да сте граундинг, да знаете къде се намирате, а не си летите на лево надесно и като муха без глава. И разбира се, Джим Рон, който е също един от този учител на Тони Робинс. Той е много, много готин, той е 80-те години, той пък е Ерл Джонс, е учил един друг коуч, е мотиватор. Не го слушам почти всеки сутрин по душа. Там е момента в моя прайм тайм. Сутрин, когато си отделям време за себе си, ставам рано и си отделям много време за себе си. Храна себе си емоционално, интелигентно, физически, духовно. Не го слушам. Така че те ме мотивират, искам да се надявам и вас да мотивират. Отделете им от времето си. И... Ставам да преключим. Майндсета. Завършвам с майндсета. Think happy, keep happy. Не знам какво е този майндсет, но го развивам. Той не е винаги. Не винаги. Имал съм голяма драма житейска дълги години и не винаги съм имал такъв майндсет позитивен, да не кажа, че въобще. Но успях да го намеря, да го гръда и го храна, и го развивам. То майндсет всеки ден става, пускам си хора, които ме мотивират, правя си някакви навици, си изграждам нови навици, които да ми се отразят позитивно. А дам си анализ всъщност, кои са ми вредните навици, как мога да променя. Майндсет е хора, според мен е това ключово. Ще дам една книга, която прочетах наскоро. Mindset се казва книгата на Carol Dweck. Тя говори за Fixed Mindset и за Growth Mindset хората. Като цяло ние всичките попадаме в някои тия категории. Всеки от нас има и Fixed Mindset мислене, и Growth Mindset мислене. Като цяло обществото е изградено и управлявано от много Fixed Mindset хора. Много в училище, ей, ти имаш двойка, ти си много зле. И виждаш, зле, аз съм в клуб, мизерник, нали, как, така, по някакви шумята на мен, мефи се под моста. Или също, имам двойка. Това си майката, трябва може би да взема да променя нещо. Може би трябва да се напърна повече, да си смена техниката на учене или може би трябва да попитам за въпрос. Тъй тук човек е growth mindset. Много, в много неща мога да ви кажа, че в компанията го усещам в хора, клиенти, онеден ден имах клиент в офиса, който председател не казваше не, как нещо не мога да стане. Супер fixed mindset. И в един момент, като си замислиш, ти го прилагаш този fixed mindset и към себе си. Аз лично имам много такива случаи. В момента, които си казвам, Мартин, ти не си добър менеджер, не ставаш, трябва да се промениш, нали, трябва, не си за добър менеджер, трябва да намериш някой друг. Следващия месец, като знаеш, не станах добър менеджер, не. Следващия месец, как, това си сменя стратегията. Добър менеджер, ще се оправиш, ти ще четеш, ще се, нали, наложих си и започнах да се интересувам от менеджмент, защото нали, никой от нас не се учи да прави бизнес, или поне аз лично не съм, учи се в крачка и си наложих майндсет, започнах да мисля, да експериментирам как да управляваме екипа и хората. Тоест, това е умение, което сигурно ще ви помогне. А пък само да кажа, нали, по-добре нещата и гледам с усмивка, отколкото нали, с някакъв негативизъм. То най-малкото прилича негативизъм, прилича негативизъм, пък позитив. Само да кажа, че най-лошото е, че колкото повече блокови случаи, ако мисля на насока, някакси хората сме малко сега домазо, поне да се си забелязал, някой път нарочно си причиняваме неща. Предпочитам да излезем от този кръг и да създадем нов майндсет. И за финал, ако си all-in, ще получи всичко.
Сигурно вярвам в това нещо. Много години от него го разбера. Естествено, балансът винаги се, винаги сме търси на баланса, но аз лично вярвам, че съм много all-in и изпитвам удоволствие от това нещо. И много често съм като нас снимка, както върва и си лета. И съм супер щастлив от това, което се случва. И не е нужно някой да ми казва колко съм готов или колко това. Аз знам, като го създавам сами аз. Това според мен е ключово. Искам се надявам да съм бил полезен, да използвам някои от тия практики. Мислете си всички тия неща, които си е записал, минете утре, аз имам няколко сестера в началото на годината. Преглеждам си, мисля си, правя си нещата, вземете най-доброто и разбира се, ако мислите щастливо, не забравяйте, че ще бъдете щастливи. Благодаря още един път, сега бих отговорил на въпроса на всички. Благодаря. Някой има въпрос, може да пита. Ако не, може да ме намерите, не се колебайте, ще отговоря всеки, когато мога, винаги отговарям. Използвайте ти техи, дай ми въпрос. Само, че трябва да говориш малко по-силно, за да можем да чуем. Моля. Да, ще чуем, кажи. Не, като го да соча като тук? Да. Я кажи, коя позиция занима по-лесно? Финансов софтуер. Финансов софтуер, веднага ти казвам, оня ден бях на семинари, аз участвам на всеки конференции. Моля? Въпросът е следния, как ако имаш продукт, който е към институции, да можеш да ги контактиш тях. Нали, да си продадеш, защото е финансов продукт за финансови институции. Оня ден бях точно миналата седмица на семинар на финансови институции, дигиталните технологии в финансовите разплащания, аз викам какво трябва да правя тук, но знам, че там има хора, маркетинг хора, които ми трябват, нали, за да създаваме някакъв relationship. Ето ти един вариант. Отиваш, правиш контакти. Освен cold calling, който е страхотен, но трябва да бъдеш някаква добавена стойност. Тъй като аз cold calling съм играл адски много, мисля, съм звънял на телефона, само да кажа, тук да съм споделян, толкова ми е писал, не смисъл, толкова вече ми се начин да мина през секретарката в тази компания, казвам, бях просто селско, ако се сега скараме, това го имам казвам да видите през секретарите, да ви свържиш човек, защото все пак не винаги намирате директен контакт. И съм стигнал до момента, в който казвам... Добре, че човек нямаше, нали, да ми кажа, нали, кой се обажа, но съм стигнал до такива. Нали, за да пробия. Това трябва си имало тия. Ето начин. Други въпроси? Аз мога, че използвам твоите оръжия, защото това ти е целта. За кое? Моята лична цел е да вдъхновявам хората да намерят личната си мисия. Аз лично разбрах, че това е моята лична мисия, да говоря пред хора, да споделя своите знания и моята цел е да помогна по моя си начин, в моята си среда, по цял ден и въобще грижи се екипа с компанията, да може той да си поставя цели. Правим OKRs, Objective Key Results, на 3 месече, поставяме и цели, още ги развиваме. Всеки си пише цели на ние фирми, как се развива по-добър фотошоп, по-добър английски и също ги питам какви са ти лични цели. Мога да кажа, че сега списъка имаме коли, деца, сватби, почивки, но има цел. Опитвам се да създадем, да създам, да помогна хората наистина това, което COVID. Те туловите ги има, просто някой те напомня на хората, ще го направят по този начин. Да си седнат на газа, да се самоанализират, си казват, ей, аз преди много години направих много сериозен разговор със себе си. Добре, Мартине, седи ти, Мартине, ти, Мартине, ти, Мартине, ти, Мартине. Аз сега седем всичките, съм ми фанал къс пас. Кажи сега, какво си добър, какво си добър, какво ти харесва, какво ти харесва. На база вече и житейски ми опит, аз си структурирах какво искам да правя в този живот. Нали, то се променя, имам някаква визия, ама така ще фанам моята мисия. Други въпроси? Да. Здравейте, аз съм Елис. Супер, представи се, представите се, това е много важно. Да, аз съм от на медико и подавам на корпоративни клиенти и моят въпрос към вас е, коя е била най... кой продукт или услуга е бил най-труден за вас да промотирате като продажба и за какъв сегмент и защо? Автомобилите беше най-труден, мога да кажа, защото там не генерирахме. Мисля, много неща сме продали. Дори прехой за пранема, там като раздавате пари и казвам, че имам 120 000 регистрации. Хората с 2 лева и за чаша. FMCG сме правили много кампания. Най-трудното е автомобилите. В момента, в който клиентът каза, че е продал 20 000 автомобилите, една беше друга. Защото това вече, така че, асистент към вършност, както ви казва Google, нали?
ти си направил нещо и то конвертира по някакъв начин. Но това пак има много години опит, но се случват нещата. Няма нещо, което не може да се продаде, не директно, със сигурност може. При много години, при 10 години в Бразилия бяха продали Volkswagen Up, така че и автомобилиш има. Банките не знам ли забравят, вече дават кредити онлайн, аз като видях билборд, комуникираш, онлайн да си вземеш кредит, бях викам, алелуя, най-накрая да използва някой нещо мъдро, за да взима лидовете онлайн и да конвертира после офлайн, защото така не ще трябва, че си и да дойде куриер при тебе. Колко е трудно? Плати после на кредит. Да, за кредит съм мога казвам на неща, че не бях клиент и добро. Други въпроси? Да? Чакай, продавната. Представете се. Стела Иванова, кетеринг, здравословно хранене. Искам да ви попитам, понеже малко не ви виждам, затова ще седна, много се извинявам. Okay. Втора година работиме, по принцип. Повярвайте, той говори за толки, говори за здраве и знае как е. Коя от онлайн стратегиите е най-печеливша за директна продажба? И към мен се причик най-пиши. А ваш какъв е проблем, че вие продавате на кого на фирми, които организирате кетеринг за тях? Не. Така да разбирам. Не, ние здравословно хранене. А, вие здравословно хранене. Кетеринг за здравословно хранене. Не. Само за организирани събития, а за здравословно дневно меню. В офиси, в фирми. Еднолични. Веднага казвам, ей, да се към предам. Значи бях преди някакво ден на една организация в визионери части си метеори. Участвам в такива групи, го нещо ви препоръчам. Съберете се с помни хора от вас. Значи, и вие се следва репетично на 5 човека, които комуникирате. Ей, аз така го реших от едни така люзери, хора, които се правят само глупости, реших да си сменя средата, викам, дай си и почнах да комуникирам с клубни, готови, помни от мене хора. И участвам в такава организация, появи се една такава жена, много Мария, фамилията ми ще пет, Мария Петрова, не съм много сигурен. Книга има издадена. Участвам в такава организация. Контактва директно фирми, както ни говориш за този правилен случай, всички ние бяхме, аха, ще ни направите меню в офиса, аха, и това имам, продай се и се маркетира. Нали, това е много специфичен продукт. Да. Нали, за всеки продукт може да си намерите нищо, но търсете някакви альтернативи, защото всички като конкуренти на вас ползват също нещо. Да, но това ми беше мисълта, дали въобще изобщо има предпочитание за всякакъв вид продукт, а може да е фитнес. Както казвате, вие колата ви била най-трудна. Но по принцип. Значи здравословното хранене е доста по-лесно, сега ще ви кажа. Ние сме, това е направо нищата убиец. Хранителни добавки, нутришънс, само ще ви кажа, това е бъдещето. Да, така е. Това е... Така че ви сте направили това. Важна е рекламата, за да достигне до правилното възпитание на самите хора. Веднага ще ви отговоря сега едно нещо, което направиха момчетата от Дръве и ги поздравявам, нали? Създаване на бранд отнема време. Те билдаха бранд, билдаха комьюнити. След това конвертираха. Направиха най-големи семинар за 50 души в Южния парк в 2 дена. Скандално е това. Изкарах и пресигурен съм, плюс това докарах много хора, помогнаха win-win за всички. Направете нещо такова, безплатни курсове, информация, видеа. Много хора подценяват видеата, аз бих правил за това, хайде, е добра неща. Само ще ви кажа сега, чета вече книгата Здравето и нашето тяло. И чета и гледам неща и вече на 3-6 години ми става много по-ясно на мен, аз че бъд всъщност минерали, витамини, нали, протеини и така нататък, както нали, това човек се учи с времето. Други въпроси? Малко технически въпрос. Какъв? Технически. Технически. Имате някаква кампания, кампанията X, Y и Z и те са свързани една с друга. Има ли иконометрики, които може да приредете на тия неща? Има ли начин, по който можеш... Иконометрики. Начин, по който можеш да измериш успеха на дадена компания в юнита в мечата. Разбира се, това веднага казвам какво е най-важното нещо в дигитален маркетинг, нещо, което не се направи другите маркетинга, е така че сплит тест, АБ тестинг. Това направихме с автомобилна радио данни, направихме и стигнахме след като... Окей, тук е малко по... В нашата визия ние сме създавахме, че ние трябва да разберем бизнеса на нашия клиент. Тоест, трябва да разберем тях. И когато те ни казаха една трик, което направите на E20 Active кампания, аз викам, окей, E20 Active гледаме на брошурка, супер, ку, наприхме T-Drive, T-Spo, но викам, чай сега отидем при селс човека. При селс човека, отидохме и той ни каза също, кои хора го купуват. И дефинирахме два таргета, че на клиента таргета. Та беше old school таргета 20-38-40. Ние дефинирахме два таргета след сериозни разговори, да видим кои са всичките купувачи. Семейства, деца и сингъл хора. Направихме два лендинг пейджа. Различни креативи само за сингъл, само за семейство. Това за семействата ги разграничихме малко и направихме една броя реклами,
накрая видяхме, че конвързът на едно семейство 68%. Намаляне на бюджета в реално време на Singles и увеличаване на бюджета на Family, които купуват по-добре. Това е ползване на някакво креатив. Това ти дава интернет. Телевизията, хора, някак го направите. Пускате три клипа, първо три клипа няма който има прави, като 50 хиляди повечето. Затова изгледнах и тия анимирани видеа, които хората вече пускат много брандове, ако са забелязали, някакви колажи, снимки, малко voice-over и хоп, пети клип за чузи приказ. Нали, стига да направим качество. Но там не мога пускаш да клипа и да видиш кой конвертира. Билбордовете, знаете ли, после сменя 100 билборда? А, не ми харесва 100 билборда, сменил. Айде, принц. А, интернет, банера, пауза, сменим копи, плей, дайте тест. Други въпроси? За представането само да добавя, че беше много интересно, брат ми се върна от Холандия, там прави дигитален маркетинг, сега да видим брошура BG, най-големия такава, той в 17 държава е много успешно. И каза, че на срещи в Холандия винаги, здравейте, аз съм Еди, кой си, и си представиш историята, и изчаквай други човек се представи. Така се опознават още преди разговора да дошил. В България отидеш на срещи и никой не те пита, ми ти ги питаш и направо не се познават. Бих определено подходил с проучване на нещата и задаване на въпроси. Това много силно качество да се представяш. Има и моя винен ментор. Той винаги където ти е Каменников, тук ти се повтаря, че нали, хората някъде да го запомнят. Окей? Добре, хора. Благодаря ви. Една хубава, прекрасна вечер. Ви желая.